Здравейте! Днес ще анализираме 14 глава на Левит. Господ говори още на Мойсей, казвайки: ето законът на прокажения в деня, когато се очиства, да се заведе при свещеник. И свещеникът, който излезе вън от стана, да прегледа, и ако прокаженият е оздравял от раната на проказата, тогава свещеникът да заповяда да вземат за очищаемият 2 живи птичета, кедрово дърво, червена вълна и изоп. И свещеникът да заповяда да заколят едното птиче в пръстен съд над текуща вода. Стих 3, стих 4 въобще говорят за тези неща. Стих 5 и 6 и спираме до тук, за да можем да анализираме сега, за да може да стане ясно все пак как се тълкува. Така, едната птичка тук ще бъде заклана, тя е символ на умъртвяването на лошия говор. Защо? Защото когато птичката също чуролика, както човека говори. Затова тук птичката е символ на говора. Той може да бъде приятен, може да бъде и грозен. Умъртвената птичка означава, че лошия говор трябва да бъде умъртвен от човека, а другата ще бъде пусната, другата птичка. Символ на пречистения говор, т.е. на човека, който вече носи добри вести, говори добри думи на другите. Кедровото дърво е много високо. То е най-високото и стига до 40 метра. Защото, кедър имаме. В глава 31 на пророк Езекиил се казва: образът на кедъра е използван, за да се опише възгордяването и съдбата на една цяла империя. Така че кедъра е дърво, което е свързано с гордостта. Изоп, това е най-ниската трева, която расте по стените. Символ е на смирението и пречистването. Понеже то е очистително, то е като билка. Червената вълна символизира жизнената енергия, живота. Значи какво казва тук Бог? Може да си бил висок като кедър в очите си, но трябва да станеш нисък като изоп пред Бога. Стих 5 ни казва: пръстен съд и текуща вода са също тук символи в 5 стих. Пръстеният съд, това е човешкото тяло и нищо друго. Направено от пръст. Той е крехък и евтин материал. Освен, че е човешкото тяло, пръстеният съд е свързан и с хора, които са много свързани с материалния свят. Материалистите. Текущата вода е символ на писанието и вечното обновление. Кръвта на птицата не е истинска кръв, а жертвата на егото, която се смесва с живата вода, писанието и обновяването. Вътре в пръстения съд, вътре в човека. Писанието никак не се тълкува както се чете. Той има много лица дори, но не се тълкува така както се чете, защото много от нещата, които четем, биха били дори странни за прочитане. Те имат съвсем друга символика и едно по-мъдро разбиране. Това какво означава? Означава, че човекът или пръстения съд се пречиства само когато неговата жизненост и пожертваното его, което той е пожертвал, се слеят с истината, водата. То е само тогава. Човек, за да се пречисти, трябва да се слее с истината. Птицата се коли над течаща вода. Защо? Водата е символ на пречистването.
Кръвта е символ на душата, която оживява тялото. Когато кръвта капе във водата, това е един вид алхимичен процес на духа. Смъртта на животинските инстинкти се поглъща от вечния живот в водата. Не можеш сам да се излекуваш. Трябва или някой да те заведе, или учител, или Бог да ти покаже истината. Трябва ти учител, духовен водач. Трябва да признаеш, че си бил също така и горделив и да приемеш да си малък като Исоп. Глава 13 завърши с огън, ако се сещате, докато глава 14 започна с живата вода. Огънят изгаря нечистите дрехи, но водата разкрасява разкаялия си човек. В стих 6 и 7 се казва да се поръси 7 пъти заколеното птиче. Тук в стиховете 6 и 7 символизират смъртта на злия език. Потапяйки живата птица в кръвта на закланата е все едно Бог да каже следното: твой нов живот винаги трябва да помни цената на греха. Признайте, че ако прочетете тези стихове 6 и 7, те звучат толкова странно. Взимате тези птичета, кедровото дърво, заколвате птичето, потапяте живото птиче в кръвта на мъртвото птиче. Просто изглежда някак безумно и странно, защото наистина писанието не се чете както е написано. Това, което е написано и така както го възприемат хората, са онези, които не искат да търсят. Бог е направил така, че този, който не види, че нещо тук не е наред, той тръгва да търси какво ще има за тези думи. И тогава той намира истината. Затова казваме, че писанието има много лица. И така. Твой нов живот, казва Бог, винаги трябва да помни цената на греха. С думи лесно се убива. Живата птица, твоя говор лесно отлита, но тя носи белега на кръвта. Тоест, каквото и да кажеш, това не е без значение. То остава като белег на живота на кръвта и оставя в теб. Свещеникът връзва кедър и соп и червена вълна. Това е четката, с която се пръска болния. Човек се лекува само когато обедини своята воля със своето смирение. Ако си само кедър, ти си горд. Ако си само Исоп, ти си слаб. Истината ги иска обединени, здраво свързани с червената нишка, душата ти и живота ти в едно. Пръскането 7 пъти завършва 7-те нива на нечистотата тук. Всеки ден от седмицата трябва да бъде посветен на чистите слова, казва Господ. Чистите слова, не само един ден в седмицата, не само 2, не само понякога, всеки ден, винаги. Стих 8 се казва, че трябва да се изпере тогава и изисква тук 2 пъти обръсване на всяко косъмче на човека. Космите са нашите антени, които извеждат енергията отвътре навън. Космите, израснали по време на проказата, са напоени с енергията на болестта и грешните мисли. Символ на заличаването на стария характер. Затова човек трябва да избръсне, да заличи стария характер напълно, като се избръсне идеално 2 пъти. Това не е де-факто истинско бръснене, а просто очистване, истинско очистване, заличаване на старото аз, на стария характер, завинаги. 8 е числото на свръхестественото. Също така 8 е числото и на Месията. Но не фалшивия Месия, който един ден ще дойде, а на истинския Месия, който е Исус. На 8-я ден очистването приключва.
Това е понеже число на свръхестественото. Случало се е вече пълното излекуване на човека. Жертвата, 2 мъжки агнета, 1 женско за принос за грях. Женското агне е символ на греха, на корена му, на самия грях и на емоциите, а мъжките на действията. Ти можеш да правиш гряхи с устата си, с гнева си, като говориш лоши думи, като правиш някакви неща и казваш, но ти можеш да грешиш и чрез действията си. Било чрез побой, агресия, ти можеш да грешиш и чрез кражби и други различни действия. Маслото е символ на мъдростта, брашното на човешкия труд. Изцелението не е пълно, ако не омазниш живота си с мъдрост, и сухото покаяние, брашното, има нужда от масло, за да стане хлебен принос. Тоест, мъдростта трябва да се вложи в труда, във всичко на човека. Значи, първо оправиш езика си словото, чрез птиците, т.е. спираш да чуроликаш лоши думи и почваш да чуроликаш добри, и после се обръсваш, което е миналото, заличаваш, забравяш, премахваш го напълно, премахваш остатъците от старото си аз напълно. На 8-я ден, това е бъдещето, запечатваш съюза си с Бога. Относно ухо, ръка, крак, тези неща вече сме ги говорили, но най-общо ще кажа. Дясното ухо е символ на слуха. Слушай само истината, казва Бог. Кръвта и маслото върху ухото и мъдростта. Това е палецът на дясната ръка, действието и вземането. Тоест, палецът на дясната ръка символизира какво взимаме с нас и нашето действие. Кръвта и маслото върху ухото е символ на мъдростта. Така че бъди мъдър, казва Бог, и внимавай, имай хубави действия. Внимавай какво взимаш, внимавай какво приемаш. Проказата е грях на вземането, на егоизма. Работи само за истината. Палецът на десния крак ходи само в пътя на истината. Свещеникът поставя маслото върху кръвта. Кръвта е синоним на живота и изкуплението, на миналото, което вече е опростено. Маслото е символ на духа и мъдростта. Той има сила за бъдещето. Не можеш да имаш божествено вдъхновение и мъдрост, масло, ако първо не си изкупил греха си. Стих 18 ни казва: свещеникът излива остатъка, маслото върху главата, на 8-я ден изцелението приключва. Човекът бива помазан като победител тук вече над собствените си страсти. Ако се сещате, ако сте чели писанието, знаете, че Исус влезе на магаренце в Иерусалим и каза, накрая той каза: аз победих света. Защо той каза така? Защото той победи всички страсти, материални зависимости, всичко това, всичко, което е материализъм, той го победи. Магаренцето, на което седеше, точно това символизира победа над всички страсти, човешки, низости и т.н. Той Исус каза: аз победих този свят. Пожелавам ви, всички, които чувате това, и вие да победите света. Стих 24 казва: тогава свещеникът размахва агнето и маслото пред Господа. Това движение нагоре-надолу символизира, че Бог е навсякъде и това очистване пронизва всички посоки на пространството, с което ни се казва, че изцелението на един човек е изцеление за целия свят. Покаянието обаче е физическо. Не е достатъчно да кажеш съжалявам. Трябва да промениш това, което слушаш, това, което говориш, това, което вършиш
и там, където ходиш. Иначе прошка не може да има. Къщата в глава 14 се говори много за къщата. Много, много, много пъти има в глава 14 думата къща. Тя е символ на нашето тяло. Ако тя заболее, ако тялото ни заболее, това означава, че трябва да промениш самата основа на битието си. Всичко, което вършиш и правиш като навици и живот, е грешно. Зеленикавите или червеникавите вдълбнатини от стих 37 тук говорят за крайна завист, която е позеленила стените на къщата. Червеникавото означава гняв, насилие, които са попили в камъка. Нашите емоции остават енергиен отпечатък върху местата, където живеем. Затова отиваме в някоя къща, ние не се чувстваме добре. Или пък дойде някой човек, седне до нас, почне да ги приказва и ние направо се натоварваме с този човек. Ето това е причината. Ти може и в дома му да отидеш, може и да го срещнеш и пак да усетиш тази енергия. Защото тук греха е оставил отпечатък. Ако в една къща постоянно се вика и се говорят лоши думи, самата материя започва да се разпада. Стих 40 до 41 тук ни учи, че изваждането на камъните и изтръгването на врата вън от града на нечисто място не е достатъчно само за да замажеш проблема с боя. Трябва да се изтръгне корена, камъка, ако в дома ти има предмет или пък имаш някакъв лош навик, който носи негативност, той трябва да бъде премахнат радикално. Иначе няма как да се оправиш. Ако след ремонта проказата се върне, къщата се събаря до основи. И има връзки, навици, работа, които не подлежат на никакъв ремонт. Тогава тялото се събаря, духовният свят събаря тялото. Те са толкова пропити от злия език или порочност, че единственият път към пречистването е пълното им унищожение. Стиховете от 49 до 53 ни учат, отново тук виждаме ритуали, 2 птици, кедрово дърво, червена вълна и исоп. Отново пръскане има тук 7 пъти. Тези неща вече са обяснени преди това. Живата птица, пусната в полет след очистване на къщата, означава, че мирът се завръща не само в тялото, но и в дома. Всички други неща вече сме ги обяснили в предишните глави. За 7 пъти пръскани, да дори и в тази. Бог ни учи, че нашия език контролира нашата кожа, а нашата кожа контролира нашия дом. Когато пречистиш слуха, ръцете и нозете си с кръвта и маслото, живота и вярата ти, демек, и живота и вярата тук вече оттам нататък променят енергията на всичко, до което ти си докоснеш. Ти си господар на своята чистота. Това ни казва Бог. И затова пък има хора, които като ги видите, то дори да не ги познаете, от тях лъка един мир, едно спокойствие. Иска ви се да си говорите с тези хора, иска ви се да се познавате с тях. Единият носи чистота, а другия носи греха. Това е разликата. И тук приключваме тази глава. Анализирахме я като цяло и се надявам тя да бъде много полезна за вас и да чакате с нетърпение следващата 15 глава на Левит.